Нещастна ли си, скъпа? Да, напълно. Ръката ти е студена като мъртва риба. Любими, това е мъртва риба. Ударихме нещо. Добре ли е? Изглежда съвършено луд. Благодарим, момче. Каква прекрасна утрин! Най-смакнатото семейство на света. Събуди децата. Добре, будна съм. Се появява в града. Какво е това странно място? Толкова е различно. Пък слий не изпивай всичко. Този господин също иска. Дай най-лошото от себе си, скъпа. Постарай се! А, това е затвор за деца? Коя е тази? Аз съм Паркър. Казвам се Уензди. А, нямаш ли телефон? Ти пък нямаш арбалет. Аз мислих, че всеки има. Уензди! Добро попадение! Искам да направя нещо лудо и да шокирам мама. В този момент срещу теб е царицата на шока. Дръпни лоста. Дай на това застане живо! Жаба зомби! Боже! Махнете ги, махнете ги! Боже, боже, боже! Мега яко! Уензди? Как може да влизаш вкъщи така? Според Паркър подчертава усмивката ми. Ти нямаш усмивка. Има много неща, които не подозираш. Паркър, кой ти причини това? Аз. Това е новият ми стил. Този път Адамс прекалиха. Този Хелуин. Не са уроди! Само аз измъчвам семейството си. Откаченото е прекрасно. Това е моят град. Пъксли, бъди точен. Този ден става все по-драматичен. Семейство Адамс. Добра новина. Пъксли изчезна. Уензди, изкопай, братци. Веднага. О, гените ни ще отслабнат. От 1 ноември в кината на 3D.